Продължаваме нашия разговор с мнение на зрител. Здравейте! Добър ден! Добър ден! Имаме към предишния, не, а по-предишния ваш слушател. Да? Да го опитна, дето каза, служен ли човек за проститутка. Да. Така коментираме с приятели. Така. Така? Викам, ти колко си спал, примерно, с... той вика, 30-40 са женати, а жена ми 10. А викам, добре, тия другите 30-40, кой ги взима? Такива бълъци като мен ли? Да. Това е много смешна работа. Това е много смешна. Вашето мнение какво е? Всеки един човек си има някакъв личен живот. Да, така е. Оженен човек, тя имала преди това приятелки, или той има приятели, той има приятелки. Вървите по улиците, вика, аз съм спал с нея. Като си спал, голема работа. Добре, а вие за или против закона за регулацията на проституцията сте? Да, разбира, защо да не. За всеки има право на професия, на начин на живот и така нататък. Да, благодаря ви много за вашето мнение и за това, че внесохте нотка настроение в нашето студио. Рени, с какви трудности се срещат момичетата на улицата? Най-често. Най-често. Значи момичетата на улицата са най-уязвими. Най-често и най-лесно това е прибирането. Когато МВР иска по някакъв начин да отчете някаква дейност. Виждате ли, ние вършиме нещо, има някаква дейност, прибираме тези, които знаеме, че седат еди къде си, прибираме проституцията. Това е. Това е от районно в районно биват премествани. Непрекъснато са премествани, повечето регистрирани, отнасят се с тях като хора, които са без права, хора, които не съществуват в тая държава. Те нямат право на нищо. Те нямат право на мнение, нямат право на глас, нямат право дори и да се защитат. Това е. А защо нямат право? Защо? Защото нищо не е в законни правила, в законни норми. Няма закон, няма точка в наказателния закон, която да ги защитава или която да ги наказва. Момичетата принципно имат нужда не само от организациите неправителствените, които ги защитават и ги възприемат такива каквито са, имат нужда от интеграция в това общество. Това са жени, които са съществували векове и продължават да съществуват. Да не говорим за Содом и Гомор, да не говорим за други известни градове, които са градове на греха. Но продължавайки тази древна професия, значи нещата по някакъв начин и самите жени се издигат, смисъл морално, като качество. Ще продължим да си говорим. Рени, извинявай, сега те прекъсвам, за да чуем мнение на зрител. Здравейте. Здравейте. Слушаме ви. Аз съм за приемането на закона, колкото се може по-бързо да се легализира, защото по този начин държавата губи поне 250 милиона годишно, които отиват в джобовете на сутеньори и други. Така държавата ще получава тези печалби и всичко ще е законно. Няма да има нелегални домове, няма да има бардаци и така нататък. Ще бъдат поставени всички момичета в много по-добри условия. Няма да построят полиции по околовръстното и така нататък по магистралите. Да. Много ви благодаря, господине, за вашето мнение, но то ме навежда на мисълта, че няма как да се случи това момичетата да не проституират на улицата на околовръстното, защото ако се замислим реално, това е един много удобен вариант за много голяма част от шофьорите, защото в противен случай те трябва специално да отиде в дом за проститутки, където все пак неговото лице се вижда, неговите данни са ясни, докато на улицата е много удобно, нелегално, анонимно, спокойно, бързо. Щом има търсене. Щом има търсене, има и предлагане. Това е малко както имаше по едно време една идея да се забранят всички сергии на пазара. Значи, когато дадено нещо съществува като бизнес, това
Това означава, че има пазар за него, значи няма да съществува, няма да има кой да ги плати тези пари. Тоест, щом има момичета на улицата, има хора, които са съгласни да платят точно за тази услуга, точно по този начин. Със сигурност има и такива, които парите, които взимат, са неизмерими и които работят при съвсем други условия. Да. Но това са различните неща на един и същи бизнес. Мисъл, това са различното ниво на развитие на един и същи бизнес. Ако продаваш ябълки, ти можеш да ги продаваш в супер бутиков плод и зеленчук, но може да ги продаваш и на улицата. Току-що набрани от касетката. И всеки има право да си избере от кои да купи в края на краищата. Аз не виждам никакъв проблем в това, че има момичета на улицата. Да, може би е хубаво да бъдат регламентирани някакви зони, в които да бъдат. Това трябва много добре да бъде изследвано и много добре да бъде измислено дали да бъде в конкретни зони, кои да бъдат тези зони, ако ще бъде така и така нататък. Може да бъде измислено. Принципно може всяка община, в смисъл всяко населено място сама да си го регламентира. Точно както са регламентирани пазарите. Да, както до 1944 година е имало закон в нашата държава за разрешаване на проституцията. Всяка една община регламентира местото, къде, по какъв начин ще бъде предлагана тази услуга. Да чуем отново зрител. Здравейте. Добър ден. Добър ден. Искам да ви кажа, че категорично съм за регламентиране на тази дейност, защото действително има нужда от такъв закон, така или иначе тази дейност се осъществява и я виждаме всеки ден на улиците. Да. И искам да ви споделя просто нещо съвсем лично. Да. Имал съм възможност да се срещам с такива жени и момичета. Да. И искам да ви кажа, че въобще те това не са морално пропаднали или пропаднали в обществото жени и момичета. Много често те са принудени да упражняват тази професия и просто живота ги е принудил да подходят към тази дейност. И категорично съм за решаване на този въпрос, което ще регламентира и тяхната работа, и хората, които ползват, ще бъдат по-спокойни. Благодаря ви много за вашето искрено мнение. Коя е организацията, която е против? И какви са доводите? Чуваме мнението на зрителите ни. Всички са за. Нормално е човек да е за. Да има закон, както за всички други професии. Има в държавата закон. За проституцията също да има. Ние всъщност направихме едно много хубаво бързо изследване. Ако предаването ви е цял ден, например, ще бъде още по-представителна извадката. Тук чухме само мъже. Да. Даже имаше преди известно време цифра на някоя социологическа агенция, колко от мъжете в България са ползвали такава услуга. Друг е въпросът колко не си признават, нали? Да, да. Всъщност 6%. 6% е биха ползвали такава услуга. 6% от мъжете са си признали, че са ползвали подобна услуга. Аз съм сигурна, че процентът, който не са си признали, е още по-голям. Много по-голям. Аз бих казала, че 94% ползват и не признават. 6% от тези мъже съвсем чисто сърдечно. Ще попитам моя, като се пребера. Да чуем мнение отново на зрител. Здравейте. Ало? Добър ден. Добър ден. Слушаме ви. Виждам, че темата е интересна, но защо не се поговори малко и за морал? Вие отваряте темата за морала. Нека вие да поставите началото. Нещата са прости. Едно общество, ако няма морал, рано или късно се разрушава. След като имаме десетки хиляди момичета проституиращи, никой не може да му убеди, че всички го правят доброволно. Когато не се прави нещо доброволно, значи има насилие. Дали от обстоятелствата или пряко. Да. Когато има насилие, имаме престъпление, което в наказателния кодекс, дали е престъпление срещу личността, дали е някакъв вид криминално действие. Значи това е уредено юридически като престъпление. Така е. Тоест, когато вие юридически озаконите това нещо, което наричате професия, това не е професия, това е гавра. Никой не може да му убеди, че от 10 момичета, 9 биха предпочели да правят нещо друго. И другия момент, всеки, който отива при момиче проститутка, трябва да е наясно, че тя не е дъщеря. И това може да бъде и винаги е